Mani murač, mani murač. Lele, fai ušte po. Oči pogledaj, pa. Това е най-голем. Торче, гледай го. Дай ми. Писака му. Абе, гледай за дема. Ей, ковичката ли улови, да? Абе, видя ладята, видя. Ай, изпея песничката сега. По морю плови ладя. Лади капитан, това се лодка, се крега носира, морда се ga napije, se ladja potopi. Karibice pojejo, ostanejo gosti, pripravamo skrivo, gleda tako, pripravamo se skrit, gdje se ga zarit, auč. Готово ли? Леля на ядро. Павел, видиш каква е продан има на ядровско малко. Я съм там да спием. Где капитан? Там горе. На ладята ли? Да. Не там долу, там горе. Там